Здравейте, това е третия епизод на Менеджер Мод с Реманс. Ние сме 13-тия и сега се надявам да победим газелята Ячо. Ние сме гости за първи път майче. И така. Ето ни го ще станат. Няма да правя промени. Може би само една. Дяков ще играе този матч. Ето го ще мога така. Да, така. Лео. Капитан ще ни е Владо Гаджев. Лишката ще ви бие в нека си се. Така. Гаджев. Хайде. Такова вика. Библия. Дяков. Така. И гол на Сисе в 22-та минута. Повеждаме с 1-0. След изключително динамична игра. Веселин Минев е много активен в този матч. И втори гол на Тормет, 18 номер. 38 минута, 2-0. На 0, Белфорд, обаче вижте какъв много странен гол. Аз мисля, че излиза. Ако играем така и в следващите няколко мача, може би ще вдигнем още после на професионал. По време 3-0 след невероятните голове на Сисе, Толворд и Белфорд, мисля, че да. Значи сега да кажа, ако играем така трите мача, трите още съм решил в този епизод, може би още от следващия ще вдигна на професионал. А после може и на World клас. Гол на Георги Сърмов в 26-та минута. Извинете, в 57-та минута. Вижте какъв гол след центриране на Гаджев. Спираме играта, за да видите, ето този футболист Мандрич, който бях показал преди малко. Мисля, че той ще да преминава в Левски. Само така, но после ще видя. Дуспа за другия тим. Бедиер срещу Женот. И гол. Бедиер вкарва 71-та минута от Дуспа за освоите. Ако може да се разделите. Край на матча, 4-1 бием, първа победа за нас. Искам да видя нещо. Защото този футболист имаше някакъв проблем кофол. И иначе не искам просто да проверя нещо. Ето, отдигам на професионал. Така, сега е матч с ясен Тоус. Не знам. Искам само си видя с такви защитници, защото централните добре.
Обаче за 10 век май няма много добри опции и мисля провалята някой десен. Защото този, ако се контузи, защото имаше проблеми, ще бъде много лошо. Опа, така. Бандаловски или този? Айде Бандаловски. Няма пари за заплатата му. Чакайте, пак ще видя в бюджета, ще видя тя в Creation. Почти като трябва да е. Сега пак ще му предложа, да може да има някаква алтернатива. И да минус 0 е пък само 61. Сега е отново сме домаки. Той даже не слезе, че да. Така, пак се връщам. Този път е много добре. А пък за десния. Нека да пълня този футбол. Сила този път ще го вкарам. Опа, пак. Нещо много добре. Там, Маджа. Лиспи. Always clear и горе само. И гол на Гаджев в 13-та минута. И този българин се разписва. Сега стават само с трета ги, ако си възпоминаш. Много хубаво взаимодействие, мисля, че с Сисе. Да, Сисе. И нашата трябва да се разписва. 16-та минута. Сисе. С глава. Но не можах да видите гол, не знам че. Домбияни с контузи и на него място ще вкарам Томас, защото той е така дефанзивен полузащитник и ще мисля след мача какво ще правя. Края на мача 2-0 Гади се забъркам в двата гола. Един го вкара за другия колана. Така и контузен ми е Домбия. Това е всичко за сега и гледам на Professional. 3-0! Фул си се вкара 61-та минута. Вижте само.
63-та Гошо Тормов. Край на матча бием 4-0. След Козаков 89-та минута. Това гледаме на цепи наистина. Thanks, Martin and Alan. Liga 2. Clermont 1. Dijon 1. Nantes 3. Istres 0. Le Mans 4. Urinovski пък контузия Nîmes още в 0. Angers 1. Сега Sedan 1. Stade La Beaujoire 0. Guingamp 1. Caen 2. Châteauroux. Ние вече сме на четвърто място. And let's take a look at what those results mean to the league table. At the top of the table remain Arles Avignon with 12 points. In second, Auxerre with 10 points. In third, Lens with 10 points. In fourth, Le Mans with 8 points. In fifth, FC Nantes with 8 points. In sixth, Dijon with 8 points. In seventh, Caen with 7 points. In eighth, Monaco with 6 points. Bottom of the table, Châteauroux with 1 point. Fourth bottom, Sedan with 2 points. Fifth bottom, Le Havre with 2 points. И ако не World Class играем така, вече ще гледаме на Леди. Има сега на гости имам матч срещу Гайнгам. Не знам как се произнася това. Гайнгам или Гайнгам. Никаква идея. Нищо. Ето нашият предходен състав. Който в вторият епизод имахме 2 хикса и една загуба за купата, а сега имаме 2 победни победи с по 4 гола. Ще снимам по гол като когато. Край на първото победа, но на World Class е малко по-трудно. И така, но пари имахме с много положение, повече от 5 на гол. Сега в това пропуснахме едно место много добро положение. Това е всичко за сега. Край на матча 0-0, но все пак World Class. Ние бяхме много по-добри. Имахме страшно много положение. После няколко победи доста излязахме. За 3 седмици има. За Дяков не е чак толкова голям проблем, но за Сисе вече не знам какво правя. Откакто той пропусна играта, не съм някакво добре. Мисля да разказвам всички, които са почили се, но те са твърде много. At the top of the table remain Auxerre with 13 points. In second, Lens with 13 points. In third, Arles Avignon with 12 points. Това е всичко за този епизод. Сега може да се дадат накрая и ще видим. Виждане, това е Фен, аз съм Бух Хулиган. Пишете в коментарите дали искате на Professional или на World Class. Istres with 3 points.